Исусе, приближи се днес Ти до мен, дай ми да вървя след Твоето сърце. Помажи ме, изпълни ме с Твоя дух. Моля Ти се, дай ми любов. Исусе, приближи се днес Ти до мен, дай ми да вървя след Твоите нозе. Помажи ме, изпълни ме с Твоя дух. Моля Ти се, дай ми любов. Исусе, светлина си Ти за мен, Боже, моята сила си Ти. Татко, надежда си ми Ти, познаваш ме Ти. Исусе, избърши моите сълзи. Исусе, докосни се днес Ти до мен, давам Ти аз моето сърце. Огънят на святия Ти дух изгаря всеки грях в мен. Исусе, светлина си Ти за мен, Боже, моята сила си Ти. Татко, надежда си ми Ти, познаваш ме Ти. Исусе, избърши моите сълзи. Исусе, светлина си Ти за мен, Боже, моята сила си Ти. Татко, надежда си ми Ти, познаваш ме Ти. Исусе, избърши моите сълзи. Исусе, избърши моите сълзи. После оздравейте, християнине, християнине, щом извикам Ти да кажеш, Боже, ето ме. Християнине, християнине, щом извикам Ти да кажеш, Боже, ето ме. Надежда ли изгуби, друг Бог ли възлюби, там не може чадо Ти да чуеш гласът ми. Надежда ли изгуби, друг Бог ли възлюби, там не може чадо Ти да чуеш гласът ми. Не са единени и тъй уморени, ако ще тъй стоите, ще се заблудите. Не са
свидетелство за мене, ти ще чуеш моя глас в молитвен час. Милост е за тебе, свидетелство за мене, ти ще чуеш моя глас в молитвен час. Християнине, християнине, щом извикам ти да кажеш Боже, ето ме. Християнине, християнине, щом извикам ти да кажеш Боже, ето ме. Аз ще ти покажа, важно ще ти кажа, Господ Бог така реши да ви освежи. Аз ще ти покажа, важно ще ти кажа, Господ Бог така реши да ви освежи. Пътят не оставяй, баща си не забравяй, че за тебе мога всичко чадо да направя. Пътя не оставяй, баща си не забравяй, че за тебе мога всичко чадо да направя. Християнине, християнине, щом извикам ти да кажеш Боже, ето ме. Страшни съден ден дойде, страшни съден. Ще пласкаш, ще чупиш, нищо, че не знаеш, не би стига и сама. Аз зная, момичето, което не умееш да обичаш, ти говоря. Накрая, може да Lucrate de cámara, voy a apagar tu batería. Nori,
Радио Мария. Nein. Я определяю за това.
Feminine, ще стане телесела да го микнеш. Живота никога не ме е дарил, да се навеждам и сам се оправям. Момиче, нищо за мене не знаеш. Ще ти покажа, ще те науча какво да не правиш. Или да правиш, ще ме спомели, ще го поемели. Четири стени, извън които въздух няма. Последни крадени минути, а после всичко ще се смути. Пак ще си да те докосвам право няма, да те целувам право няма, но си ми нужна. Тази любов не е като другите, тя не убива никога. Щастието е винаги друг на мен, никога не е то за теб и за мен. Тази любов не е като другите, тя не убива никога. Нека боли, искам да бъда с теб, нищо друго не е важно за мен.
А Таня, и ти ли идваш? Да. Нямаш ли доверие ти на мен? Не, помагам нещо, дай да го. Ама готово е. Ще го влечем момчето. Готово. Нали дойдоха най-точно? Ще се полим. И сега ще го идваш. Изкъпат го, защото пешената. А за другата не има. Другото е оправено, бебе. Чак от 3 часа. Ще дойдат. Те са да пътят. Ще ги снимаш ли? Ако няма камера... За това. Помисли други. Чакай, само да го. Ти се мотам тук и аз. Не беше работа си да ще беше на върви. Не, още рано, няма никой. След 2 часа. Райне, айде бе, ще си идеш вкъщи, бе. Ей, Фадор, какво беше? Райко. Чакай, да найде, сложи си очилата, бегай. Баби. С бабите. Бабили се баби. Айде, искаме. Колко очилата ще съм да има момче. Така. Мушка е тук. Опа, шапката. Има ли шапка? Къде ще слагате? Много е топло, не знам. Мария, шапката слагаме ли? Сложи, че вънка е така топло. Да, бе, сега ще да бръзне. Една това време ще да То не ще бръзне. иска да се То ще спадна. се изхари. Много се вижда нещо от това пръшка малки. Що ще се снимате, не знам. Айде, татко, готов ли е? Татко. Марио, Агате. Айде. Да ти излити граф ти на... Керомяде бутети, керомяде. Айде, снимайте се. Сашо. Ето, тия бомбони алясо, как е не сте? Теория си.
Речи! Ами! Ева, защо? Нели! Pričaj, majko! Majko! Evo, pričaj, gajke! Бегай, мама! На най-колко е. Никой не черпи. Айде, то са, стой. Хайде. Хайде, учо. Ела ти сади. Ела, Сашо! Сашо! Ажар! Сашо! Haydi. Haydi. Evo, tata, Zico, ne aguanta. Ne aguanta. Quiero steak za vtora. Riskano. Цункай го. Асио, chingak de o pis, Асио. Chingak de o pis. Е, que não pau mano. Айде, да седнем така, да се... Вижте,